Така продължаваме с втория епичен двубой от дисциплината Counter-Strike Global Offensive. Вторите двама полуфиналисти, които се класираха от Gplay BG Invitational, ще вземат своите места и ще се борят за шанса да се изправят срещу B-Pro и най-вече да се титулуват с титулата най-добър отбор по Counter-Strike Global Offensive за това лято. Затова време е да представим отборите. Посрещнете отборите на Team Enrage и Headshot BG! Да, там. Там се нарежете. Само капитанчето ми трябва тука. Натам, само той ми трябва. Ти където искаш. Така, това са двата отбора. Нека още веднъж силно да ги аплодираме! Можете да вземете местата си, само двамата капитана да останат за мен, за старата българска традиция. Камък, ножица, хартия. Правилата са ясни. Който спечели определя кой първи започва да бамва, което означава, че той ще пиква втори. Нали така? Разбрахме се. И така, камък, ножица, хартия, уважаеми зрители. Punisher. Давай, не, аз броя. И... Давай, камък, ножица, хартия, раз, два, три. Добре, кой бамва първи? Бан оверпас. Добре, оверпас изчезва. Бан дъс 2. Така. Бан кеш. Кеш. Така. Станаха мираж, трейн, нюк и къво. Бан нюк. Бан нюк. Няма да има нюк, мамка му. Извинявам, опа. И така. Вие пиквате първи, Ники. Пикваме трейн. Трейн. Пикваме мираж. Мираж е втора и Decider е Cobblestone. Поздравете се и заемете вашите места. Да повторя за всички. Първа карта ще бъде трейн, втора карта ще бъде мираж, а Decider ще бъде Cobblestone, което означава само едно, че двубоя ще започне след няколко минути. Здравейте, уважаеми зрители в канала ни Gplay TV. Вие тук в зала Универсиада, не ви чувам! Е, поизморихте се днеска, нормално е. Двама-трима човека са ставаме. Да. Мит, как е? Освен, че се става микрофония. Всичко е ток. Всичко е ток, да. Всичко е трейн. Ще наблюдаваме, да, твоята любима карта е именно трейн, където има толкова много влакчета. Какво ще кажеш за нея? Може би една от най-хубавите карти в момента за игра. За жалост не се играе толкова много. Да. Но ще бъде със сигурност много интересно. Enrage и Headshot BG вече играха в редовния сезон един срещу друг и Enrage успяха да бият 2 на 0. И между другото първите две карти, които се играят сега, бяха същите две карти, които се играха тогава. Се бяха Train Mirage и сега последната ни карта е Overpass, нали? Да, абсолютно. Да. Не, Overpass мисля, че беше банът. Последната карта е Cobblestone. Да, Cobblestone. Значи първите две са сигурно с Train Mirage. Трябваше да си взема лист. Да. Ето сега Mirage. На вашите екрани може да видите отбора на Enrage. Да, Train Mirage, тогава отбора на Enrage в онлайн фазата на нашия турнир успяха да бият с 2 на 0, 16 на 7, 16 на 12, ако не ме лъжи паметта. Така че със сигурност имат какво да доказват в момента, че този резултат не е бил случайен и че могат да бият Headshot BG на LAN. Да, абсолютно. Имат нужния опит обаче отбора на Headshot BG. Да, то там е предимството е много опит, просто да. Който имат самия отбор. Трябва да споменем нещо много важно за вас, нашите гости тук в зала Универсиада и за нашите уважаеми зрители. Ще бъдем максимално неточни за позиционирането на играчите, за да може да няма спекулации относно някой отбор, който ни чува през слушалките, тъй като знаете много добре, че това няма как да се случи на абсолютно 100%.
Направихме няколко компромиси като организатори спрямо някои играчи, които не бяха спазили част от правилата, които не е чак толкова фатално, но именно заради това, за да може турнира да протече и да има какво да гледате и ние да може да ви поднесем, може би, най-добрата доза Counter-Strike и през днешния ден. Както знаеш, B-Pro вече чакат доволни на финала. Да, доста доволни. Даже седят на първия ред. Да, кой ли противник желаят те? Не се знае. Ами, аз взех... Да, Cobblestone е последната карта. Взех кратко видео от Ники след матча им и той каза, че според него Headshot BG ще бъдат на финал. Добре, значи все пак искат Headshot BG или просто така си мисли? Според мен и двете. Според мен и двете, да. Да. Това обаче може и да не се получи, тъй като отбора на NRH определено е състав, който знаеш, че аз винаги съм харесал, поради проста причина, че винаги се състезават на турнирите, които се правят в България, играят, опитват се да играят и на международни турнири. Да, бяха се класирали даже за Балкан Чемпионшип, където за жалост отпаднаха в груповата фаза, но бяха един от двата представители на България в този турнир. Така че определено имат опит. Определено вече търсят мястото се не само на българската сцена, ами и на балканската, що не и на европейската. Помежду другото, интересен факт е, че отбора на NRH се зарадва изключително много, че Headshot BG избраха Train. Дали това няма да им изиграе лош шега или просто наистина ще стомпнат Ами пак казвам, смисъл, в онлайн фазата NRH биха HSBG 2-0. Но всеки знае най-малкото, че има много голяма разлика между онлайн и лан. Особено когато става въпрос за състав като ХСБГ. Да, и аз според мен ХСБГ редовното преди турнир са решили да подсъкат малко повече, може би. Най-малкото наградния фонд не е никак малък. Абсолютно. И всеки иска да се прибори и да вземе част от това парче, наречено Let's Play от Anime Sexpo. Да, нека отново да благодарим на нашите любезни спонсори, а именно Zoe by BenQ, Plantronics, нашите приятели, без които това нямаше как да се случи, Протехника, разбира се, Pulsar, Nvidia, Arozi, FSP. И естествено Rocket, които спонсорираха нашата онлайн лига. Да. Със сигурност пропускам някои от хилядите партньори, най-вече Gplay BG, да, които, нали, те хоснаха този турнир. Факт, изчакваме вече 10 човека са в сервера, всеки момент би трябвало двата капитана да дадат рейди, за да можем да започнем и да се насладим на един изключително интересен полуфинал. Не забравяйте, че утре отново сме на линия с втория полуфинал по League of Legends, включително и финала, а утре по обяд ще бъде и финала на CSGO. Да, абсолютно. Затова утре е денят на финалите. Нека обаче се върнем на трени и да поговорим малко за тази карта. Доколко би била удобна тя на отбора на Headshot BG и, разбира се, на този на NRH. Смятам да кажа, че картата е изключително балансирана, лично мое мнение. Може би факта, че Valve направиха така, че да не може да се минава под вагоните. Направиха така, че B-бомба да може да се пази почти само от един човек. Да. Превърна тази карта в така един доста топ приорити пик на CIS отборите. Hellraisers, Virtus Pro, Na'Vi дори много предпочитат тази карта. Поради простата причина, че тя наподобява много структурата на 1.6. Да. Предлага своята динамика в ротейшена, изключително лесен е ротейшена на CitySide-а, което, да, означава само едно, че отбори, които са с по-бавен ротейт, бенефитват от тази карта. Факт. Виждаме, че Fnatic, Epsilon и G2 дори не предпочитат Train именно поради тази причина, тъй като те нямат проблеми с ротейшена, могат да играят на удобни карти като Overpass, като, разбира се, Nuke в момента, който е доста труден за ротейшен, и Cobblestone. Да не забравяме, че все пак те върна малко по-назад, любимата карта и най-добрата карта на Headshot BG на 1.6 беше Train. Да, беше Train. Затова аз не изключвам техният отбор като фаворит в това отношение, но с оглед на, как да кажа, факта, тук е много голяма роля на желанието на NRH да се докажат, може би това може да бъде нож с две остриета за много голяма роля на трени играят дуал-оп сетъпите, защото карта е много, много удобна за CitySide да се играе с два снайпера. Да, така ще видим. Включително и автоматичният снайпер е изключително силен тук.
Въобще не познавам състава на Team Enrage, но съм сигурен, че те първа ще се постараят да ме запознаят с него. Доколкото знам отбора на HBG, ако играе Dual Op Composition, сигурно с едното АВП ще е весело. А другото, най-вероятно Минко. Те първа да, предстои обаче Минко, да разберем. Доколкото спомням, предпочита автоматичния снайпер. Да. Така че... Те първа ще разберем дали ще изповядат тази философия на игра като CT. Много е важно за тях, според мен, да започнат именно като CT, за да могат да вземат максимален брой рундове, да. За да може после ясно и отчетливо да знаят колко точно рунда ги дали от първата карта в това Best of 3. Да, за тези от вас, които не знаят, формата отново е Best of 3. Ще си играят, който вземе първи две карти, той печели срещата. Абсолютно. Ще бъде... Много интересен матч, аз даже прогнозирам, може би, двубой в три карти. Прогнозираш двубой в три карти. Аз тук, за съжаление, тъй като по никакъв начин не познавам отбора на Enrage, няма да се наема с прогноза, но знаете, аз не крия моето желание млади отбори да се доказват и силно се надявам те да победят. Тъй че ми се ще, може би, ако трябва да бъда честен, на по-добрия отбор да победи, за да може да гледаме един страхотен финал. Да, факт. Където Bipro ще трябва да си изправят. Интересно, дали двата отбора са се върнали към матча си от груповата фаза, т.е. не от груповата фаза, точно от онлайн фазата на турнира, и дали са изгледали матчовете да си вземат бележки, защото със сигурност, колкото и да е един отбор, малко или много разчита на горе-долу и ни същи неща. И не вярвам някой от двата отбора да е променил толкова много от последните, те буквално не смисъл играха преди седмица и половина. Да, 2-3 рунда за учени като терористи са абсолютно достатъчни. 5-6 заставания като CT абсолютно могат да променят целият плейстайл. Специално на тази карта. Много ми интересно да видим какъв сайт ще предпочитат отбора на Enrage. Тъй като определено според мен ще объркат плановете на HedgeOutBG, ако изберат по-силният си сайт за първи. Факт. Трябва да спечелят те психологическото предимство още в началото, тъй като знаеш, че... Според тебе ще има ли напрежение върху Enrage, често, че следят срещу HedgeOutBG? Абсолютно съм убеден, че го има. Също съм убеден и че има леко смущение у отбора на HedgeOutBG, поради простата причина, че в този състав за последно играха срещу отбора на G-Play и бяха победени в друг български ивент, тъй че определено сега нямат този респект най-вероятно. Той дори не беше и той състава. Реално. Да, тогава играха. Те доигра на мястото на Шемета. Да, те доигра на мястото на Шемета, но да, аз говоря за онлайн фазата. А, за онлайн фазата. Да, играха с точно този състав и после с тебе. Да. Тъй че те първа предстои да разберем какво се случва. Да видим докъде са стигнали с припомнянето си като отбор от HedgeOutBG и докъде са стигнали, разбира се, Enrage. Да, изчакваме всеки момент двата отбора да дадат треди. Да, сигурно се надяваме, да. Да. Тъй като това може би е най-дългото забавяне. Да, виждаме, че Минко тук си наглася монитора. Да, не могат да си нагласят тези нещата. Да. Но иначе са били на доста лано, ако трябва да бъде да. Честен. Да, поне на два. Поне на два, да. Затова... Не знам, Мираж? Какво мислиш за Мираж? Мисля, че втората карта Мираж ще бъде... Как да кажа? Няма да им бъде лесно на отбора на Enrage, но с оглед на това, че не познавам до никаква степен тяхната игра, смея да твърда, че ако са наистина стабилни стрелци, каквито може би са, ще повърнат малко HedgeOutBG. Има няколко слаби места, които на които трябва да се обърне внимание, именно мида. Не знам, мен Мираж ми е също от една от любимите карти, така че там ще седя с много голям интерес. Enrage играха много силно, смисъл почти цялата си онлайн фаза изкараха на Мираж. Да. Между другото, така че със сигурност на Мираж те се чувстват много, много добре. И ще видим дали пък това няма да им изиграе лошо сега. Да, нямам търпение този двубой да започне, защото имам толкова много въпросителни, на да, които искам да получа отговорите. Да, ето HedgeOutBG вече са реди, изчакваме отбора на Enrage. И можем да се прехвърлим направо към сблъсъка
Пак напомням и това е втория полуфинал, първия полуфинал също с резултат 2-0 за отбора на Бипро, които се класираха за финала утре. Абсолютно. А вие не дайте да забравяте, че можете да дойдете и утре, да застанете, да вземете своето място в залата. Ако пък не харесвате League of Legends или Counter-Strike, отвън ще се проведе много готин турнир при нашите приятели от Pulsar по Pro Evolution Soccer Euro 2016 или по-скоро европейското. Много готини правила. Да, ето отбора на Enrage Ready и можем лека полека да се насочваме към първата карта този полуфинал, именно Нека трен. Силно да аплодираме двата отбора, защото двубоя започва! Ето тази красива карта с тези красиви влакчета. Да. Но си нямат локомотив. Е, не може всеки да има локомотив. Така е. И ето вече сме наживо в тайф рунда между отборите на Headshot BG и Enrage. Има ли фенове на Headshot BG днес тук? А има ли фенове на Enrage? А има ли фенове на... Фанатик, айде. Няма. Добре. Headshot BG успяха да спечелят тайф рунда, следователно ще решат какъв сайт да играят, а Punisher избира неговия отбор да започне CT. Ще играят полицаи, приятели. Както и предположих, картата предразполага CT-тата към много добри позиции, но как да кажа, пазането на рампи или по-скоро на B-бомба предлага толкова много вариации. За съжаление обаче не познавам до никакъв стил, по никакъв начин отбора Enrage, но тренд като цяло трябва да се пази лично за мен от 4 човека отвън. Един трябва да седи в конектор, който да може да ротира правилно, да може да ротира при първа необходимост и човека, който е на рампа никога, ама абсолютно никога да не набива напред. Да. Той трябва да се бие с... Той трябва да играят за ретейк, да не правят грешката на нип. Която може би предвеща тяхното изхвърляне от турнира, който тече в момента. И ето започваме, вече сме в първия рунд на този матч. Не ви чувам, зала Универсиада, тук ли сте? Както и предположих, 4 човека на един е позицията. Но няма да бъда повече точен в позициите на двата отбора, защото все пак има шанс те да ни чуват. Ако ме чувате, много поздрави. А ако не ме чувате, това е много добре. Видим тук. Тук да видим дали ще се случи нещо интересно. О, да. Punisher спотна вече играчите на Enrage. Да видим как ще реагират отбора на Headshot BG тук. На малко е Punisher, между другото. Само на едно кръв остана той. Видим първо убийство за АЦЛ. Открива сметката за отбора на Enrage. Трябва да търсят борба. Вече са на сайт. Как ще реагират тук нататък Enrage? Много е важно да се бият заедно. Човек дефюзва бомбата. Дали ще успее да я дефюзне? Да, успява и това ще бъде първи рунд за отбора Headshot BG. Изпуснаха, трябваше да се сбият заедно отбора на Enrage. Да, това е веднага забележката, която щях да направя. Успяха да тейкнат бомбата по правилния начин. Плантнаха и се скриха 3 човека между рампи, което означава, че има голямо притеснение в отбора. Трябва те да влезнат в този aim двубой срещу отбора на Headshot BG. Видя се, че не са толкова страшни. Те бяха, Punisher беше започна двубоя на едно кръв. Да. Не успя да убие никой от слизащите по долна рампа. Нищо не трябва да притеснява отбора на Enrage, но... Да, имаха един много далечен човек, който реално искаше май да паня в гръб, после реши, че трябва да се върне. Да. Тук обаче голямо парче беше откъснато. Видим как ще подходят отбора на Enrage в тази ситуация. Имат своя план, но видим дали ще успеят да го реализират. Да, със сигурност. Има нужда от сапорта. Ники получил го е, но вече това не е така, тъкмо в момента, в който го казах. Времето обаче започва лека по лека да притиска отбора на Enrage, което означава, че след малко ще влезем в екшен. Дали ще успеят да... Да видим тук Гекко с първо убийство. Има ли още? Да, още едно за него.
Шемет е успял да убие Станислав, обаче убива Весо и така. 2-0 за отбора на Хедшот БГ. Чист рунд за Енрич. Почти имаше дигъл. Имаше дигъл и текнайн. Сега обаче ще направя това, което всички очакваме. Шемета запазва своята кръкаматка. Да. Нормално. Нормално. То това е малко се приема като риск, нали? Смисъл, че ако проработи, ще си много напред. Ако не проработи, не си чак толкова напред, но все пак имаш пари за бай. Е, малко геймбол. Сега обаче е момента начало на истината за отбора на Enrage. Видим дали ще успеят да... Оу, тук за малко... Punisher ще да получи целувка. Нека видим как се придвижват отбора на Headshot BG. Виждате как са застанали те. Няма да казвам аз техните позиции, за да може да бъдем максимално предпазливи. Факт. Отбора на NRH също виждате техния план за действие. Трябва да видим как всъщност ще го екзекютнат. Много е важен този рунд за тях. Лично мое мнение, че трябва да направят още едно еко и да са за манифък след това, което означава, че този рунд се брои за два, лично да, според мен. Затова факт. Трябва много лекичко да пипат. Отново времето ги притиска. Дали това няма да бъде двубоя, който така търси? О, какво убийство за блокер! Той открива рунда за отбора на Headshot BG. Дали ще върне втори човек? Нацъква Геко, второ убийство за него. Какво прицъкване, дами и господа, дали Шемета също няма да получи от манджата на блокера? Цъла обаче му е сервира. Сега трябва да видим как ще... Три бързи убийства за отбора на Headshot BG. Минко, който е в гръб. Вим. Плантата е бомбата, Ацала се справя с Милен и всичко е в ръцете на Минко. Да видим как ще изиграе той срещата, беше спотнат той, не трябва да се бие в момента Ацала. Трябва да остави своя съотборник да играе. Трябва да печели време със сигурност. Трябва да печели време, не трябваше това нещо. Да, много добре. И отбора на NRH, виж как се сбиха заедно, точно така както трябваше да стане. Много добър рунд за отбора на NRH. Усетиха, напипаха картата, усетиха къде са отбора на Headshot BG и просто фляха там, където знаеха, че има един човек. Да, много лош тайминг и за Punisher, който тък му излизаше от стълбата. Разчиташе той на клякането, за което говорих в предишния ни двубой, да може да спаси неговата глава от изстрел, но както виждате, блокер много добре нацъка негова веднага след това и Геко. Да. 2-1. Виждате и пазара на отбора на Headshot BG. Отново бавна игра, наистина всеки е предпазлив, въпреки че формата е best of 3, явно никой не се чувства толкова confident, толкова уверен в себе си, че да предприеме по-високо темпо на игра. Но все пак това е българският CS, ако трябва да бъдем обективни. Бавна, методична игра с леко превземане на картата. До сега още не съм видял български отбор, който да играе агресивно или шведски стил, който да е с поп-флашове. Да. Ами този реално за така агресия ти трябва много айм. Да, трябва ти много айм. Доста трябва да можеш... Всъщност по едно време би просто опитаха да играят така и аз бях изключително впечатлен от възможностите тогава на Никчо. Да. Ти ми беше казал, че е доста силен като да, стрелба сигурност, и тогава наистина ми направи впечатление. Със сигурност един от най-добрите в България. Блокер обаче открива сметката, да видим сега дали ще успее да убие Шемета. Убийство отново за него, бърна също с убийство и какво се случва отбора на Headshot BG направо беше разпаднат. Добре, и отбора на NRH не е дошъл да си ходи. Да. Това е единственото, което мога да кажа. Да, наистина, българският CS е толкова цветен, колкото и българският футбол. С тази разлика, че сме доста по-успешни на CS, отколкото на футбол. Е, няма да паднем от Япония със сигурност. Да. Абе. Абе, знай ли са. Сега обаче трябва да видим Punisher как ще изиграе тази ситуация. Той трябва да пази. Търси реално той екзит килове, да видим дали ще ги намери. Търси по-хубаво оръжие според мен. Дали ще получи и сега. Блокер е безпощаден. Миналия рунд 2, този рунд 3. Просто носи отбора си в момента, тотално. Така е, така е. И между другото ми прави впечатление, че те имат някакъв изграден плейстайл, знае кой се влиза първи, кой влиза втори,
кой влиза трети, кой дава флаш, кой дава смок. Не мога да преценя още колега блокер, Мит. Блокер за четвърти, за четвърти рунд, откак се започне да влиза първи. Той е фронтмена на групата, ако трябва така да се изява. Но... със сигурност. Сега ще видим този рунд. Вижте, тук ще говори по телефона някой от играчите на Enrage. Да, това е блокер. Чака някой, чака той обаждане. Но да видим от кого. Пратих ста SMS-а. Кажи къде са, нали четеш ги поне. Стига, брат. Да, че ако почнем на Слави Трифонов, ти си класик там. Не дей, молят. Сега обаче тук е много важно. Оп, спот на той. Спот на той. Няма да рискува според мен. Достатъчно. Изфука се, нали, със своя рубин. Да, няма как. Знаеш как е. Знам как е. Този играч обаче решава да предприеме агресивни действия, което означава само едно. Бам! Какви железни нерви? Тук е игра на кохонес. Да, ето. Тук Минко успява да влезе, взема първото убийство. Какво сега... ще решат да направят Enrage в този момент? Сега отбора на Enrage трябва да се разтича. Това е правилното решение. Видим дали ще успеят да... да се борят някой. Оу, Пунишър обаче убива. Шемета също. Две в пет са. Ацала и Бърана. Дали ще успеят да изкарат този рунд? Вече е едно в две. Милен няма да успее. И това е рунд за отбора на Enrage, които се връщат в матча след 2 на 0. Вече е 3 на 2. Според мен Headshot BG го очакваха това, но не очакваха, че се случи толкова бързо. Да, не очакваха, че се случи толкова бързо. Всъщност много интересно, защо Минко не предвиди, че никой от Enrage няма да е пушнал напред по сайда. Нещо, което прави впечатление. Не бих казал, че може би мискомуникейшн, по-скоро прекалена съсредоточеност в играта води до точно обратното. Факт. Сега да видим обаче, вече са въоръжени. Отбора на Headshot BG. Виждаш, че отбора на Enrage има някакъв стандарт и си го спазва. Което е много хубаво, между другото, което в смисъл, аз и преди това ти казах, че те тази карта е играят. В смисъл, че не. Ти сам да кажа, че са се зарадвали страшно много, когато се разбрали, че първата карта ще е трен. Да, наистина, буквално се зарадва играча с този ник Лефи Хълп. Тук обаче Весо успява да размени някакво изстрела с блокер. Блокер пак си про да сники бикне малко. Да. Тук това го правят за трети път, помежду другото. Да, за трети път. До сега не е сработило, между другото. Въпреки, че гледам, че... Да, има демидж, има демидж. Да, да. Да видим докъде ще доведе... докъде ще доведат действията на Enrage. Отново времето обаче ще започне да ги натиска и вече усеща неговият хладен пълъх във врата. Трябва те да действат, трябва да измислят къде точно ще се случат нещата. Виждате невероятната позиция. Тук блокер отново открива сметката за своя отбор. Да видим Геко какво ще направи, дали ще има сили той да спре отбора на Enrage. Трябва той да, той трябва да направи максималното, почти успява. Да, няма да обаче да стане, Бърна го прекъсва в неговия аз. Лефи Хълк обаче тук премазва сапорта в гръб, който предишния път ги събори. Сега обаче Бокер ще убие Миленко, ще убие най-вероятно и Шемета. Не, не успява, но това е четвърти рунд за отбора на Enrage, които се разправят наляво и надясно с отбора на Headshot BG. Headshot BG трябва да помислят много. Да, какво наистина, да Пунишър започва да става длъжник на своя отбор. Не може от тази позиция, когато те са фул флаш, ти да не върнеш нито един. Да, буквалния смисъл. И друго е нещо, че просто Enrage в момента успяват да надстрелят Headshot BG, което е много лошо за тях. Защото така им вземат страха малко или много. Абсолютно си прав. Сега ще видим дали това пък укриляване няма да доведе до именно обратния момент, а именно прегарянето, да започват да тичат и отбора на Headshot BG да ги сипе с пистолети. Не, обаче Станислав Сабилен. Трябва той да очаква такива набивания. Такива със сигурност. Виж, фен е на Фанатик. Е, много ясно, значи вече аз знам за кой отбор съм. Изи! Неприятна позиция е заела, ако трябва да бъда честен. Да. Пак блокер чака някой да му звънне, но никой не му се обажда. Да вземе му звънне, ма. Но той пак телефона му е събран. Да. Е. Тук получава изстрел Станислав. Трябва да сподели това инфо със своя отбор. Мисля, че се усети откъде е даже. Да.
Сега обаче не вярвам, че подозира, че е там. Не го вярвам. Харесва ми, че проверяват буквалния смисъл всяка една позиция. Да, отново времето ги притиска. И имат антиекоте, тук обаче... Пънишър върна първия 4, в 4 става ситуацията, но Хедшот БГ само с пистолети. 30 секунди. Знаеш, че за CSGO това не означава нищо. Абсолютно. 30 секунди. Сега ще видим какво ще решат отбора на... Оооо, Бърна тук влиза. Почва да отваря глави за своя отбор. Запалиха, но Пънишър тук и Шемета. О, и Гръпек Гекко. Доста неприятно за отбора на Enrage. Лефтери сам няма какво да направи. Това ще бъде рунд за отбора на Headshot BG. Да. Екото боли. Много изчакаха тук като цяло. Много изчакаха. И този бързия план въобще не трябваше да се случва. Да, много... Имаха 20 секунди, бяха на бомбата. Трябваше да фейк плант не според мен. И просто бият да държат 2-3 ъгъла да изчакат да изядат Headshot BG. Абсолютно. Другото нещо, което е наистина при такова антиеко, което бяха решили да изпълняват. Трябваше да имат план за бърз екзекют след това. Знаем, че когато отбора на Headshot BG играе с пистолети, когато един CT е отбор като цяло, който е в тяхната позиция и е форс байнал пистолети, той трябва да търси инишиейта, той не трябва да е пасивен, за да може да събере максимално инфо, за да могат да стакнат колко се може повече хора на едно място. В случая Headshot BG го изиграха прекрасно, но отбора на Enrage не успяха да вземат достатъчно бързо решението да екзекютнат някакъв план, независимо на А или на Б. Ми по-скоро ще да е по-добре да отидат на рампи, защото там беше само един човек. Да, както винаги. Както винаги от началото на тази среща. Интересно ще бъде тя отново рунд за рунд се развиват нещата. Сега ще видим как играят с пистолетите и отбора на Enrage. Тук Шемета се заиграва, обаче получава... Да, той е да прекалява Станислав, точно това наказва. Шемета беше убит. Видим тук блокер ще бъде също много важен за отбора си. Пунишър обаче изравнява силите. Блокер, какво правиш? Отново много добър хедшот от него, който отваря рунда. Нека видим как ще доекзекютне този рунд. Виждаме как играят отбора на Headshot BG. Трябва това нещо да бъде предотвратено. Да, и това ще бъде рунд за отбора на Enrage. Казахте, пичовете са дошли да останат. Да, имат обаче... Известни финанси. Да, дропна се нещо иначе... много интересно, което ще видиш след малко, да, в ръцете на Гекко. Обаче виждаме същото и в ръцете на Станислав. Ще видим дали това ще бъде битката на биноклите, дали някой орел ще е по-кьорав от другаве. Гекко успява го бие, даже мисля, че го убив флашнат. Да, не трябва да кантества така мит мисля, Станислав. Мисля, че даже не беше на първа позиция, ама той със сигурност не е очаквал да има снайпер. Да, определено. И тук блокер отново убива Пънишър. Пънишър му стана абонат малко. Да, Пънишър не стрелва по мъжовето. Сега обаче става много сериозно за отбора на Enrage. В момента Headshot BG трябва да търсят размяна на убийства, в която те няма как да загубят. Трябва просто да играят заедно. Факт. Тук Лефи успява да убие Шемета на зелено и да направи шансовете им малко по-реални. 2-3 е ситуацията. Дали тя е възможна за отбора на Enrage? Виждаме... Напълно възможно е, стига да оцелят... Първо, с оглед позиционирането на Headshot BG бих казал, че ще е изключително трудно. Да, имат гранати обаче, с които да използват, което е важно. Тук Минко е безпощаден със второто си убийство този Лефи рун. Лефи не трябваше да го отиграва така. Да видим. Успява Цъла да намери един човек, дали ще успее да убие още 16 секунди за него. Дали това няма да е рунда на живота на Цъла? Сега да видим. Не, няма да успее да убие Емилен. 4-5 става резултата. Мисля, че отбора на Enrage нямат пари. Много бързо успя да ротейтне Весо и да убие. Това беше ключовият момент в този рунд. Ето може да погледнем към скорборда, какво се случи там. Блокер с 11 убийства, Гекко и Шемета на първо и на второ място за отбора на Headshot BG. Прощавайте. Интересно, отново вървят рунд за рунд. Напомняме на матча на B-Pro срещу Home Dominant. Да, първата карта обаче. Първата карта, да.
Интересна, наистина интересна среща, невероятен двубой да видим отново. Ники, оу, какво ще се случи? Много лошо. Но веднага са върнати убийствата от отбора на Headshot BG, така че за сега опасността е няма. Много добре знаят Headshot BG къде се намират състезателите на Enrage. Успяха обаче те да се въоръжат. Мати калашни. Взеха едно калашниче. Интересна позиция, интересен, доста рискуват в момента отбора на Headshot BG, лично мое мнение. Но сигурност. Трябва да видим какво решение ще вземат те. С оглед на позицията на Минко бих казал, че не е много добро. Знаете какво ще последва в момента, в който Бокер вземе ето това решение. Именно за това говоря. Да. Сега ще видим как ще се случат нещата. Няма какво да направи. И тук 5 на 5 става резултата за отбора на Headshot BG. Тоест 5 на 5 за отбора на Headshot BG. Да, 5 на 5 равенство, искаш доста, да кажеш. Доста мъжко от моя страна. Да, отново виждаме руската машина в ръцете на отбора на Enrage. 5 на 5, върнаха се в пача Headshot BG, да видим от тук нататък какво ще следва. Определено. Веднага Бокер обаче отново открива и дава предимство на своя отбор. Сега Милен е много флашнат. Успява обаче той да даде много демидж. Ацъл обаче веднага убива Весо. Да видим сега, много е важен тук Милен. Много е важен. Естествено, вижте стила на Headshot BG. За него обаче са подготвени отбора на Enrage. Не са много май подготвени. Не са много май подготвени, да. Да, Станислав тук успя да върне едно убийство, но трябва да много да внимават с този план, който искат да направят. Да. Минко да просто не им това позволява с този снайпер. За да не се случи това. И Ацало остава едно в едно между другото също, Punisher. Да. Само че има една огромна разлика и ти я виждаш. Да. Оу, Punisher просто... Много лош тайминг за Ацало. И така Headshot BG повеждат в резултата с 6 на 5. Да, сега вече трябва... водят. Да. Сега трябва да просто да изиграят едно еко, да преосмислят къде бъркат. Винаги отбора на Enrage допускат една основна грешка. Хората от отбора на Headshot BG, да допускат хора от отбора на Headshot BG да им влизат в гръб. Когато те са терористи, което означава, че поне половин карта се минава на нож. Да. И не си гледат гърба между другото, което е отбора на Enrage. Именно е... това казвам и аз. Сега ще видим тук дали абонате. Не, предпазлив е този път. Успя да използва всичко, което има, за да може да запази този сайт. И да забави отбора на Enrage. Оп, тук обаче нервичката. Изчакват се двата отбора. Ще видим обаче, нали знаеш, че времето работи за сметка на Headshot BG. Вето тук настъпва много мъжки. Трябва да убие един-двама. Успяват да спрат те. Много, много добър холд от страна на Headshot BG на тези рампи. Абсолютно. Трябва Enrage те да помислят за нещо, да се върнат в мача, защото както виждаш, последните 4 рунда просто не им върви. Ако започнат да играят бързо, мисля, че нямат никакъв шанс отбора на Headshot BG, особено на рампи. Започнаха да пазят по двама рампи, което означава, че са само 3 отвън. Трябва да използват някакви ютилити, за да екзекютнат на А-бомба, т.е. някакви смокове. И аз го казвам, и то какво става? Какво стана, брат? Има подреждане. Строй се, преврой се. Видим тук този път битката, този рун ще започне малко по-рано между двата отбора. Милен дали ще успее да отвърне Ацала с едно убийство, Шемета връща един също, 4 в 4 вече. Предпазливи са отбора на Шемета Enrage. Убива втори обаче. Punisher виж къде също се намира Бокер, виж Punisher отново къде е. Да, как говорихме за това по-рано, не си гледат гърба просто. Отбора на Enrage. Шемета тук... с 4 да. Убийства Шемета този. Шемета беше тук играча на рунда. 4 убийства за него.
Изпуснаха Headshot BG, бяха изпуснати Headshot BG от Enrage. Сега ще трябва да се случва именно това, да има измъчване. Не знам, качели Enrage, като играха повече по рампи и повече им се получаваше. Почнаха да правят много, много рундове отвън и взеха да ги спират. И само некотата ходят на рампа. Да, това става ясно. Другото, че отново не си гледаха гърба, Punisher даде толкова много демидж в гръб. Два ме уби. Напълно достатъчно. О, тук Минко, дали видя? Не знам. Сега ще разберем. Да, това беше най-ламерското излизане на света, лично за мен. О, Станислав с две убийства. Не знам защо продължаваше да репиква Минко. Не трябваше да се сбива толкова много. Затиша и пред буря. Абсолютно. Отново времето обаче ще натисне отбора на Enrage. Те ще трябва да действат. Дено не натисне и трезвата им преценка, защото общо взето винаги това става. Свидетели сме на изключително бавни рундове, което така внася известно напрежение у играчите. Факт. Защото в момента някой ако падне, това означава мигновено изтичване, което не винаги е най-добрия приятел. Трябва те да очакват там да има някой. Влизат в двубоя отбора на Enrage. Веднага беше убит Гекко. Веднага след това и Милен. Да видим дали това не е рунда на отбора на Enrage. Нямат много време те. Трябва Punisher да играе брилянтно тук, за да извади този рунд. Няма какво да направи. 8 на 7. Успяха да вземат този рунд отбора на Enrage, но халфа със сигурно ще бъде за отбора на Headshot BG. Въпросът е дали ще успеят да вземат и последния. Абсолютно. Виждаме какъв пазар имат отбора на Headshot BG. Отново се доверяват те на оптичните устройства. Факт. Много. Виждаш как са застаналите? Да. Има игра. Има със сигурност. Но ако се случи това, което се случваше първите 4 рунда, мисля, че няма да имат отговор. Не мога да ретекнат въобще бомбата. И аз така си мисля. Но ми харесва тази самоувереност в Punisher. Ето и това нещо, което още не е дало плод. Сега ще видим дали това нещо се случи. Най-накрая. Търпението се отплаща. Тук и Шемето успя да вземе доста демидж. Бокер да. Обаче убива Punisher. Отново. Който сигурно наби... това ма е петто убийство на Punisher този рунд. Да, нямат никаква представа обаче, че в момента нещо е абсолютно празно. Нещо е абсолютно готово да ги поеме. Това е като да те чака любимата ти приятелка, самичка, а техните са на вечеря. Шегувам се. Само не се шегуваш. Само не се шегувам, да. Но вече това не е така. Баща и се прибра. Това са неща от живота, да. Да, обаче другото място, пляс, какъв шамар беше това. Помаха с крак Шемета. Да, обаче някой продължава да седи там необезпокояван и това е Милен, който обаче беше убит. Видим сега дали Гекко... Има много, много трудната задача да изкара. Не вярва Шемета в уменията на Гекко. Едно в пет е той. Няма блокер. Направо много ми е интересно колко фрага е блокер. 17 им прави. Още не сме видяли 30 фрага той евент. Има време май. Изчакваме. Headshot BG са готови. Изчакваме и Enrage. Много ми е интересен сега стила, който ще изповядват отбора на Headshot BG. Дали ще играят агресивно или ще играят отново бавно като отбора на Enrage. Това е големият въпрос. На принцип Headshot BG играят малко по-бързо. Силно се надявам. Но пък ако имат добри позиции отбора на Enrage, има много връщане. Със сигурност. Разбират се нещо отбора на Enrage на халфа. Да. Нормално. Виждаш и усмивки по лицата на Headshot BG, така че се чувстват спокойни според мен. Абсолютно. Няма напрежение. Няма от кого да се притесняват. Успяха да спечелят халфа си. Да. Все пак нека да забравяме, че е първа среща за тях днес.
Всеки иска да стигне до финал. Да. Е, всеки иска пари. Всеки иска вечна слава. Няма вечна слава, приятел. Няма. Ето ни нас. Тактическа пауза ползват отбора на Enrage. Добре, това означава, че нямат право на повече тактически паузи този, този халф. Те... Готови са отбора на Enrage, което означава, че след броени секунди се връщаме на D-Train, където ни очаква втория халф на този матч. 8 Универсиала, не ви чувам! Айде, не заспивайте! Покажете просто на хората, че имате нужда от нещо, което да ви събуди. Да. Едно, искаме 5 глави. Бързи. Искаме 5 глави и сега ръшкат при блокери, той ни дава 5 единици, бате. Да, и той си отрити тишата нощ такива. Да. Започваме... Започваме добре. Оп, тука някакви... Бомбички. Както казах... О, някой не може да убие в гръб, обаче това беше за... Се убийстват, няма да успее да убие още един. Ацала също, Пънишър връща. Опита се да коля бъда на байдове. Еми, сръчаха му патроните, брат. Вади нож в стрелба. Те амунициите, като сръчат, вадиш ножа, не знаеш. Така е. Грабвайте телата. Тук Пънишър трябва да е много гото. Да, блокер отново. Блокер е абсолютен... Демон. Фамозно изиграване направи той. Да. С завъртане финес при пляс. Headshot BG решиха да изиграят един бърз рунд и бяха... Не се огледаха между другото, то това беше проблема. Човека, който отиде на зелено, мисля, че беше Гекко. Или някой друг, или Шемет, или кой беше, и просто не погледна наляво. Сега това обаче беше... е много важен рунд. Тази комбинация от оръжия и utility, която ползват отбора на... Headshot BG е изключително, изключително силна в близък бой. Трябва да видим какъв отговор са подготвили отбора на Enrage за това, което се случва в момента. Почват да летят смолкове и флашове. Да. Сега ще започнат да се стреля и в тези смолкове, което даде своя резултат. Не трябва да позволяват те да се случва каквото и да е. Да, ето, оу! Оу! Няма просто какво да се случи. Блокерчето с три убийства. Без жертва беше. Да, без жертва Headshot BG бяха форсбай. Да. Доста, доста неприятно за тях. Мисля, че даже в момента вървят огледално на това, което се случи онлайн среща. Пак беше 8 на 7 и просто Enrage се обърнаха и казаха, не, стоп, забрави, забрави. Трябва да, интересно решение обаче вземат отбора на Enrage, имат 2590, което означава, че те не се целят в правенето на пари втори рунд, ами в убийство или в силен firepower, т.е. искат достатъчно много муниции, за да могат да натиснат мъжката. Ето, виждате, огледална игра от страна блокер, много на време беше тази бомбичка. Но не Шуменско, а направо Хе. Направо не. Беше... Изпищяха ушите на Весо. Да. Бърна, първо убийство. Станислав и Бърна. Просто някакво остане. Два чисти рунда за отбора на Enrage, които успяха да направят банка. Дали ще изхвърлят своите оръжия? Да. Просто не разчитат на случайността. Да. Това е. Знаят, че от тук нататък трябва просто или да затворят Headshot BG или... Да, желаят те победата. Headshot BG е също не по-малко. Затова виждаме едно балансирано разпределяне на бомбите по играчите, което означава само едно, че ще има стандартен рунд, който ще еволюира в нещо различно. Тук дали се подушват ми е много интересно. Подушвам, че сме от една порода. Да. Ей, то Слави Трифонов, верно имаше парфюм, бе. Това е много интересно. Оп, тук се чупат стъкла. Какви вандали сме българите, дори в виртуалната реалност чупим. Без причина. Като не е наше,
Така е. Тук обаче е Ацела. На нашите е екрани. Ацела ще се справи по-добре от Чемета. Да видим. Оу, припляс. Има чики бум. Чики бум. Тази граната е направена много демидж. Да. Този Dragon War. Оу. Този флаш. Оу. Веднага имаше. Да. И тук Пунишер и Чемета обаче вършат своята работа. Обаче блокер е решил да ни оставя отбора на Headshot BG на мира отново. Оу, Геко. Дали ще успее да убие още и блокер. Трети човек за него. Няма да успее да намери четвърти. И всичко е в ръцете на Станислав. За мен трябва да се опитат. Не можеш да бъдеш толкова пасивен с това АВП. Просто не можеш да бъдеш толкова пасивен. Вече започвам да се притеснявам, когато Станислав е с АВП. Да. Тогава не успяват да играят рунда си правилно Enrage. Но... What? Виж, какво си купиха отбора на Enrage? Уоу. Уоу! Не ви чувам! Зал Универсиада, дали виждате това, което виждам аз? Не! Не! Ами вдясно е на вашите екрани! И с него се цели по гълбите. Шегувам се. Оу. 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 Успя да го кисне между другото. Оу, блокер. Аз си казвам, че пъната му е станал абонат. Да. На абонаментен план без край е. 35 лева на месец, бата, ако искаш. 350 долара на рунд. Да. Много хубави позиции имат Enrage, между другото. Да, ще видим. С оглед на това, което имат като арсенал. Обаче, нещо не ми харесва. А не, всъщност ми харесва доста. Всъщност ми харесва толкова много, че започвам да помирисвам. Даже мога и да го вкуся. Но трябва някой да бъде много гостов и това отново трябва да бъде основният заподозрян. Оооо, скочиха и тримата! Синхронно плуване от Хечи от БГ. Блокер безпощаден. Оцелен е и един... Оцелен е един играч на Хечи от БГ. Факт. Идеална позиция обаче за играч номер 3 и това е Минко. Много добра позиция. Оу! Какво става, уважаеми зрители? 2 в 4 ситуацията. Оу, никой не очаква обаче. Ацела, какво правиш, приятелю? Минко и той успяват едно, какво ли се бе. Случва? Какво ли се случва тук? Няма просто какво направят. 2 в 5 изкараха отбора на Headshot BG. Според мен този бай ще им коства картата. Възможно е. Възможно е. Могаха правят с каркаматките между другото. Но да. Трети рун. И оттам просто да продължат на економиката, която бяха създали. Защо? Питам аз. И отговор не търси. Иде. Той ще покаже защо. Дай Боже. Оу, така ли ще беше върнат. Буквалния смисъл. Тука Минко натиска. Няма просто... Да видим. 2 в 3 са отбора на Enrage. Блокер не успя да убие. И всичко е в ръцете на Ацела, който е 1 в 2. Не е невъзможно, ако трябва да бъда честен. Само, че трябва да бъде много, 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 много внимателен. Късмета е с него. Оу! Оу! Какъв рунд! 1 в 2 за Ацела. И общо мисля, че 3 или 4 уби този рунд. Нямам никаква представа. Със сигурност 3. Със сигурност 3. 26 фрага за блокер. 18 фрага за Ацела. Смазва ги. Нещо почна да лагва май. А не, всичко е наред. Всичко е наред. Не се притеснявайте, уважаеми зрители. Лага е приятел на геймера. Не се притеснявайте. Ай бе, едно време играхме по 50 пинг български сервер. Ме да. На лан. Оп, тук е интересна позиция. Да. Хечът БГ имат пари, но нямат достатъчно утилици, с което да оперират, да оперират, което означава, че ще търсят едно в едно файтовете. Няма да... по-скоро подбойки или нещо от този сорт. Ето виждаш, Минко вече уби човека на зелено.
Юто, не очакваш се такъв фронт отбора да има чак пари за снайпер? Да. Много Юто, тежко манифъкнатишите отбора на NRH. Отново не може да си метне флашката, Милен. Не успя да ни флаша, Милен. Нищо. Нищо, ние се направим, че не сме го видяли. Да, много добър флаш от Милен. Да. Много добър флаш. И тук Милен обаче пък се реваншира за този флаш и убива. Да, 3 в 5 са отбора на NRH. Дали това няма да е... Мисля тук Минко. Шемета убива през това време. Също и Геко и бърз рунд. Бързо го приключка. 11 на 11. Само че са манифъкнати жестоко отбора на NRH. Да. О, да. Така е, когато насилваш работите. Сега ще трябва да изтръпват последните рундове на двубоя. Икономика. Нещо, което все още е твърде далечно чуждо от понятие на българския CS. Когато трябва да съобразиш икономиката с момента. Те гърца не могат да оправят икономиката, пък ти очакваш CS. Да. Хетч от BG просто излизат и раздават шамари. Тука. И последно убийство и за Геко. Чисто. Ако трябва да бъда честен, два рунда направо им подариха отбора на NRH. Да. Направо им ги подариха. Само още от байтайма. Все още нямат пари отбора на Team NRH. Да. А когато се доближаваш до цифрата 16, не е добре. Не е добре. 4 рунда делят от победата. Headshot BG и цели 5 отбора на NRH. И то трябва да са поне 3 на рол. Играеха добре. Въпросът е, че явно искат просто да направят фул екота за снайпер. Да. Това е моето обяснение и просто да почнат да затварят карта. Не мисля, че снайперите са силните оръжия в техните ръце, така често. Не, знаеш? Знам. Знам. Той видях, че става. Станислав не стрелна с това АВП нито един път. Той ви купи го 4 пъти. Е, стига. Това или го имаш, или го нямаш. Не може в един от важните двубои ти да подхождаш така. Факт. Тедо много правилно направи на Кабл Стоун. Да, той си купи едно АВП и... Да, видя, че не е момента... Оу! Видя трима човека, реша се и да си избяга. Видя, че не е момента, но пък след това си ги приплесна. Да. Факт. Но тогава пък Никчо беше човека. Когато е добре да си олраундър. Тук не иска добре. Такива човека изкачат на рампа. Сега е момента на истината за отбора на NRH. Тази карта или ще стане тяхна, или ще загубят още този рунд. Факт. Отново виждам това, което не искам да виждам. Но... Кога правиш, брат? Може би това е начина. Който играе печели, който не играе ни печели. Може би някаква по-сейф позиция ще му е по-добре. Да. А той търси бързото на... Да. Там няма да го получи повече. И аз така си мисля. Той ще е интересно. Не мисля. Тук е тежък префар. Горе. Ще получи, да. Играл съм. Казвам. Окей. Okay. Инструкция. Ето, обаче не искат тука, да рискуват и отбора на Хетчот БГ. Тук в този момент трябва да даде много важно инфо, ако са седяли мапа преди това. Да. Просто трябва да даде много важно инфо. Дано Станислав ме зарадва. Дано стане любимото ми АВП. Я изолирах като него. Той като гледам... Ей, тъй като стане... О, обаче Лефи Хълк бърна! Лефи Хълк! Са решили друго яче да играят. Сами двамата се разправиха с целия отбор на Headshot BG. Буквалния смисъл 2 в 5. Никой друг не им помогна. Двамата си даваха флашове и ги убиха. Но пък виждаш банката на Хасабага. Аз вече имам готова стратегия срещу отбора на NRH. Мога да ви я споделя срещу два ключа. Продадено! Продажен до края на живота си. Да видим дали срещата ще се заключи много сериозно или ще се отключи много сериозно. Защото и този рунд е много важен за отбора на NRH. Да, ако успеят да вземат и този рунд... Виж какво се случва, те имат банка.
Да, те имат банка, но другите нямат банка. Да, с плантове могат да го изкарат. Те са на кредит в момента. Я да видим тук сега какво ще стане. Пигири бум бенг бенг! Бам! Той не стрелна, бе, брат. Той не стрелна, да. Въпреки, че го видя около половин секунда преди това. Да. Когато не ти е ден? Да, просто не му е ден, няма. Да видим Бърна дали му е ден. Нещо не мога да го напане. Хузгъв е. Да. Когато за жалост съм прав. Когато се застава ето така. Когато се излиза ето така. Ама нали да мога да оцелиш. Не. Каква поредна драма тук наистина ще стане много. Интересно. Това АВП стреля с гумени патрони. Вече не са гумени. Но шемета. Сега Ацъл, едно в едно. Да видиме. Ацъл срещу шемата. Трябва да вземе той своето пакетче. 15 секунди. Трябва да бъде с железни нерви, Ацъл. Трябва да бъдат железни нервите. Успява отново да върне отбора се. Взе едно в две, взе едно в едно, повече от помощ да искаш. Аз мога да изкарам една статистика, господин Мит. Слушам ви, господин Мит. Бърна направи повече убийства за целия мап с АВП, отколкото Станислав. За един халф. За един халф. Тоест за един рунд. Да. Виж как знаеш статистиката. Не, аз го правя с добро. Но не е добро. Да видим сега. Може би сега е момента. Може и да не е сега. Може и да не е. Блокер отново, наистина впечатляваща игра от негова страна. Точен тайминг гони той с това хе. Успя да натисне, но не даде повече демидж. Да. И тук стремглаво отбора на ХСБГ ще казват. Тук обаче не издържаха нервите на Станислав. Много бомби. Много добри позиции за отбора на Headshot BG, наистина. Много трудно ще им бъде без никой. Трябва да играят много, много, много заедно отбора на Enrage, ако искат да направят нещо. Сега много ключов ще е този играч. Няма какво да направи. Минко ще успее да довърши рунда. 14-ти рунд за отбора на Headshot BG. Няма как. Няма как. Няма как, да, наистина АВП, няма как. Това АВП въобще не е за там. Със сигурност вече. Сега изпуснаха питомното и ще гонат дивото. Факт. И виж, че правят еко реално. Смисъл, ще играят за равен. Да видим, Punisher вече открива резултата. Тук е много важно шемета, като че ли предусеща да дава единичка той. Отново убива шемета. Тук Бърна ще бъде препляснат и това е 15-13 за отбора на Headshot BG. И това ще бъде пауза. Това ще бъде пауза за отбора на Enrage. Чуваме, че си говорят даже. Да. Трябва те да обяснат някои неща на някои играчи, които аз споменах толкова пъти в този рунд. Да. Трябва обаче да въздържат и нервите си, защото в момента трябва да играят по-освободено от всякога, за да могат да вземат тъй важните два рунда, които ще ги доведат до... Тук ще трябва админите да се намесят. Да няма драма между отборите. Има закачка, има закачка. Изчакваме, имат 2-3 минутки още отбора на NRH. Аз пак ще да рестартирам компютъра. Те да стана? Да. Щеш да направи системата пак. Да. Щеш да има тактическа пауза за кастерите. Да. Много е важно сега наистина. Много, много важно е за отбора на NRH, както казах, да игра доста свободно. Да, със сигурност. Трябва, това се едно е първи байрон за тях.
независимо от резултата, за да могат да постигнат тези два рунда и на рол. Би трябвало да знаят, че Headshot BG могат да купят този рунд, могат да купят и следващия, без напрежение, и то full buy. Да, така че не трябва да пестят абсолютно нищо. Да, трябва техния капитан или ингейм лидер да знае, т.е. да следи както тяхната икономика, така и чуждата. Аз това не мога да го правя. Аз мисля, че Punisher ще се справи с това нещо. Без напрежение. Мисля, че Punisher много добре знае какво е финансовото състояние на отбора на NRH. Че в момента просто трябва да има бавно методично обесилване. Факт. Един рунд мисля, че е по-близо до Headshot BG, отколкото два до... Ми много е, но е тежко, особено на трен да играе срещу юристите на full buy. Да. В смисъл, когато те имат гранати, могат да разчитат на тия гранати, теористи са адски силни на атака. Да, това ще го видим два рунда подред. Абсолютно, това е временното класиране по фрагове. И връщаме се към играта, където вече паузата беше махната, както казвам, това беше тактическата пауза да, на нека да аплодираме двата отбора, за да може да завършат по един подобаващ начин този мап. Да видим дали тази тактическа пауза ще даде резултат за отбора на NRH. Сега просто трябва да остават отбора на Headshot BG да играе. Трябва да остават, знаят как се движат те по мапа, знаят как пикват, ако са следили играта, ако са се разменили дадената информация. Аз съм спокоен, няма АВП в техните ръце. Значи имат огромен шанс да спечелят рунда. Със сигурност. Така погледнато. Блокер трябва да отново да блесне за своя отбор. Да. За да може да... Както всеки един смисъл, всеки един просто трябва да надскочи себе си тези два рунда, защото буквалния смисъл и не трябва да, трябва да гледат, ако този рунд ще го вземат. Да. Да не е с много жертва. Обаче лека по лека времето започва да работи в полза на NRH, което означава, че Headshot BG ще предприемат действия. Виждате, че това все още не се случва обаче. Изчакват те, ще разчитат на изтичванка, както се казва. Ще разчитат на... Имат предостатъчно време да играят. Предостатъчно време. Виждате интересни бомби. Да, вече Шемета поема демидж. Да видим, ще влезе той. Левтери с едно убийство. Дали ще успее да убие втори. Рода успява. Станислав също убива. Минко. 2-3 ситуацията. Плантват, плантват бомбата, да. Минко още защо? Едно за него. Защо при условие, че знаят, че има АВП, подават на, на лоук? Не мога да разбера аз това нещо. Оу, още едно. Да видим дали това няма да бъде първия мап за отбора на Headshot BG. Минко с този снайпер. Отплаща се той. Да, сега обаче ще убие. Оу, и това ще бъде първи мап за отбора на Headshot BG. Следващата карта е Мираж. Да. Определено така трябва да изглежда играта, когато си хванал снайпера. Трябва да можеш да убиваш. Да. Факт, факт. Ето ни нас след много кратка пауза с двата отбора да си поемат въздух и да се разберат. Ние ще се върнем с втората карта, а именно Мираж.